Само на метри от официалните гости. Официален протест издигна българското знаме и лозунги за оставка на кметът на Берковица и целият общински съвет. А причината? Основно злоупотреби с публични финансови средства, извършвани от ръководителите на община Берковица, от управляващите. Когато най-обикновен гражданин отиде с молба тя да бъде решена, винаги я отсвирвам, най-леко казано, а може и най-грубо казано, нещата се решават в полза на госпожа кметицата, на нейните приятели, на нейния антураж. Според протестиращите, злоупотреби има както в проекта за ремонта на площада в центъра на града, за който неведнъж сме ви разказвали, така и по други пера в администрацията. Според магистратът Румяна Ченалова, има и доказателства за безстопанственост. Това, как да кажа, архитектурно недоносче на фона на часовниковата кула, смея да твърда, че то, както и много други съоръжения в Берковица, са резултат точно от корупционните политики на ГЕРБ. Запозната съм с доста сигнали до МВР, прокуратурата, включително Европейската прокуратура, и като юрист мога да кажа, че много сериозно трябва да бъдат разгледани тези обстоятелства. За мен има извършени много престъпления. От община Берковица не виждат проблем с сигналите и канят всеки, който е готов за разговор, да заповяда. Площада като СМР приключи. На 14 януари бяха входирани документите в ДНСК град София за акт 16. Документите бяха върнани заради пропуск в подготвените документи за нискочастотно напрежение, или да не объркам точно нещата, но в такава сфера са проблемите. Те се отстраняват в момента. Всеки момент ще ги внесем отново в ДНСК София за издаване на заповед за Държавна приемателна комисия. Когато това се случи и получиме разрешението за ползване, ще бъде вдигната и оградата на община Берковица. Тоест няма проблеми и се пред... Не. В момента приключва АДФИ, приключва преписката точно по закона за обществените поръчки. Процедурата при нас. А по въпроса с оставките? Забелязах, че в протестиращите присъства един общински съветник, който ще призова пред всички зрители да направи пример, да подаде оставка той, да видим как стават нещата и тук виж някой може да го последва. Протестиращите обаче се заканват това да е първия от серия протести срещу властта. Може би всеки месец, ако не и в по-кратки срокове, ще сме тука, ще говорим с хората, ще обясняваме какво целиме и какво искаме и надявам се да успеем. А хората, които бяха дошли да празнуват с властта, не пожелаха да говорят пред камера. Тези пък, които говореха, не споделяха теорията на протестиращите. Защото? Доказателство не е съмнение и предположение. Така ли? Вие не го подкрепите протест? Протеста не. Защо да го подкрепя? Не съм за камера, не съм за... Просто сме хурковци. Така според протестиращите, общината се управлява на тъмно. А според властта, част от организаторите имали амбиции да са управляващи.